Близо три години след опита за политическо зачеркване на партия Атака и в частност на лидера й Волен Сидеров, едно разследване на журналиста Мартин Карбовски внесе изключителна яснота за наркоразпространението в столицата ни. След претърпяни множество политически и журналистически репресии, арести и среднощни съдебни процеси, все пак става ясно, че думите на Сидеров тогава са актуални и в днешни дни. Нека си припомним какво заяви Волен Сидеров на 11 октомври 2015 година. Интервюто е само няколко часа след като той сигнализира за незаконната дейност на клекшопа на улица Раковска в столицата. Мястото на интервюто е на няколко метра от същия този магазин. Значи аз тук, знаете ли какво виждам? Продажба на цигари без бандерол. Вероятно продажба на други стоки, продукти, които са незаконни. Прикриване от страна на МВР, вместо разкриване. И съпричастие на някои медии, които вместо да разследват какво е станало, тръгнаха да обясняват аз дали съм агресивен и хулиган. Какво последва, всички знаем. Е, това е да си опозиция в България. 2015. Въпреки, че икономическа полиция и община Средец откриха множество нередности в търговската дейност на въпросния магазин, държавата се впрегна и успя да арестува, но не и да сломи Сидеров. Предаването е Карбовски втори план. Темата – наркотиците днес. Преди близо 3 години Волен Сидоров твърди, че наркоразпространението в София се извършва в клекшоповете и е под закрилата на полицията. Какво твърдят пред микрофона на Карбовски родители на деца, зависими от дрогата? Аз ходих в полицията, плаках се. Не съм писал жалба, защото не ми дал пише. Кой не ти да? И полицаите, вика, няма смисъл, вика, следващия път, вика, ние се погрижиме. Кое район? Шесто. И това беше. Той пътеш не ми бърха внимание. Вика, полиция, пусках жалби, фащаха клиенти там пред тях, които са написали в шесто, че са купували от Павел наркотици. И просто всичко се приключва с няма доказателства и не е повдигнати обвинения. Ти смяташ, че тия дилъри работят в полицията? Доколкото разбрах, имали много силен гръб в шесто и затова така нещата се случвали. Mm-hmm. Имали си техни полицаи там, които им вършили работа. А дъщеря ти какво разказва за тия дилъри? Казва ли някакви неща? Разказва ли? Какво се случва в училището? Много ли деца са? Това ми разказва, че доколкото знам, не са малко, но те седат постоянно там преди. И винаги има някой, който да даде на балкона там. То си е като тия клекшоповете по центъра. Какво ще кажат сега всички, които нападаха и обвиняваха Сидоров? Нека оставим на тяхната съвест.